Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Среща по българска християнска телевизия и със сигурност наблюдавате екраните с едно трепетно очакване. Поне повечето от вас. Защо трепет? Защото нещата, които дискутираме в студиото на предаването Среща, носят благословение и вълнение, освежават душите на онези, които очакват да бъдат благословени от Бога. Ние носим със себе си добри новини. И тези добри новини са от една голяма, стара, благословена и вечно жива и вечно млада книга, наречена Божие Слово, Библията. Ние говорим за трепети, преживявания, срещи с Бог и Неговите чудеса във всяко едно от нашите предавания. Днес ние ще имаме много интересен гост, който има какво да каже за всички вас. Така че останете с очакване и бъдете благословени и търпеливи да ни изслушате. Днес в студиото на Българска християнска телевизия в предаването Среща съм почетен да имам гост, официален представител на евангелските баптистки църкви в България и това е техният председател Теодор Тео Теди Опренов. Добре дошъл! Много ми е приятно да бъда тук между вас. И се радвам да сме в една много голяма аудитория. Макар, че студиото е почти празно, има невидими погледи, които ни слушат. И така, ние изключително много работим с представителите на Баптистката църква в света. Всички обичат доктор Чарлз Стенли, който е бил на подобна длъжност като твоята, само че така. При Южните баптисти в Съединените американски щати. Днес няколко пъти седмично той докосва съдби на българи. Вие в България какво може да разкажете за баптистските църкви в България? За някои хора това не е много ясно. Какви сте баптистки църкви, какви сте тези пятидесетни църкви, какви сте адвентни църкви. Всеки има по някаква квалификация, някакво име пред себе си. Искам да ни разкажеш с няколко думи. След това ще се върнем към твоя личен живот с Бога. Благодаря ви първо за възможността да бъда в вашето предаване. Пожелавам изобилни благословения на вас, на вашия екип и на всичките ви зрители. Съюзът от евангелските баптистки църкви в момента в България наброява около 3500 души с около 60 до 65 църкви и места, на които Божието Слово се проповядва. Някои от тях са много добре организирани от много години, други са нови места, на които Бог запалва пламъка в последните години. Иначе като присъствие в страната, ние сме една от най-старите евангелски деноминации, всъщност третата подред, ако трябва да броим по възраждане. Самия съюз е организиран през 1908 година, а първата баптистка църква е основана през месец септември 1880 година. Тоест ние не сме ново явление в България, една от традиционните... 1908 година. 1908 бележи началото на съюзът на евангелските баптистки църкви. Охо, значи тогава преди това пък е имало други отделни баптистки църкви. Това казвам. Първата е основана в град Казанлък, 1880 година, първата българско говоряща. Преди това в един от центровете за разпространение на Божието Слово, в град Русе е имало баптистки общества предимно от работещите в тези центрове немско говорящи баптисти. Тоест имаме данни за баптистки църкви тук може би от 1865-1870 година насам. Интересно е заглавието, нека да го коментираме за нашите телевизионни зрители. Да. Какво означава баптистка църква? Това е една историческа дума, която описва
корените на баптистското движение, ние можем да го проследим идеологически, а и исторически до времето не само на реформацията на Мартин Лютер, но годините малко след нея, когато се заражда един огромен брой от така наречените анабаптистски движения. Те са жестоко преследвани и от католическата църква, за съжаление, и от основния мейнстрим протестанти. Знаем за тях поради открития, които бяха направени през последните 50 години от точни записи на изтезанията спрямо тези хора, преди повечето от тях да бъдат изгорени или отдавени или умъртвени, с цел да ги доведат до покаяние. Но в различни кантони, в Швейцария, в Германия, в Холандия, тази зона на Западна Европа, реформаторската зона, се открива, че това е едно движение от няколко стотин хиляди души, които застават на още по-радикална позиция, дори от Мартин Лютер, казвайки, че единствено и само Божието Слово може да определя как една църква да съществува и по какви принципи да бъде ръководена. Едно от нещата, които те откриват, е, че кръщението на невръстни деца не е библейско, така го тълкуват те, при което достигат до момента, в който кръщават хората по вяра. Разбира се, католическата църква, а отчасти и основното протестантско движение вижда това като прекръщаване. Затова ги кръщават с един общ термин анабаптисти, което означава противокръстители или повторно кръстители. Това е основата, на която те всъщност ги гонят. А всъщност думата баптизъм означава кръщение. Да, думата баптизъм произлиза от думата баптизо, което означава потапяне, пълно потапяне. Тоест, тази дума остава там не толкова за да опише какво баптистите правят, а по-скоро срещу какво са застанали тогава. Разбира се, в днешно време никой не нарича анабаптистите, като това е обиден термин, но още през 1609 година се създава първата баптистка църква, средата на гонение в Амстердам. Ние празнувахме като деноминация и като изобщо баптистко движение в света 400 години преди броени години, преди 11 години. Откривайки, че това е една традиция на едно движение, което се опитва да следва стриктно Библията, да живее според нейните принципи, каквото и да им коства това. Това е едно преследвано движение. Дори в България първите църкви се зараждат в контекста на преследване. Първият баптистски вярваш в град Казанлък, името му е Стефан Курдов. Той всъщност е убит през Априлското въстание малко по-късно, когато се връща в града си с познание на Исус Христос и с желание да продава Библии, той е бил търговец, и също да разпространява Божието Слово, е затворен, и то не от турците, това още, разбира се, преди края на турското робство, но той е затворен в местен манастир от местните свещеници, защото смятат, че носи ерес. Когато умира жена му, много скоро след това загубва жена си, той е на доста млада възраст, отказват местните власти тя да бъде погребена в християнското гробище. Той се обръща към турските власти, те дигат ръце и казват, това си е ваш проблем. Държи я буквално в двора си няколко дни, след което единственото място, където може да я погребе, е там, където са погребвали животни около Казанлък. Но той човек устоява на вярата си, устоява на тези гонения, има заплахи срещу живота. Така е родена църквата. Това е дори преди още тя да бъде обусловена като общество. И ние като движение през всичките тези години сме се опитвали да правим същото. Да следваме Божието Слово, каквото и да коства. Това имали сме, разбира се, част от нашите пастери в затворите по време на пастерските процеси. Така че за мен е огромна отговорност в момента да служа като председател на този съюз от църкви, които наистина търсят да споделят Божието Слово в какъвто и да е контекст. Това е в общи линии за баптистското движение в момента. Да, благодаря за информацията. Може би само трябва да добавя, че в световен мащаб това е едно много сериозно движение на евангелски протестантски вярващи. Едно от най-силните евангелски църкви в Америка са баптистските църкви. В Европа имаме едно обединение, наречено Европейска баптистка федерация, което обединява над 50 и няколко съюза от баптистки църкви. Само на територията на Европа и някои страни дори от Близкия изток. Тоест това не е някакво ново зародило си движение без своите традиции и корени, но не даваме пък традицията да ни ограничава. Желанието ни е Святия Дух да работи наистина във всяка една от тези деноминации. Ще да попитам, през всичките тези векове, години на развитие, промяна на всякакъв вид култури. Да, да. Това доколко влияе в развитието на баптистските църкви? Като отношение към света, като отношение към
неща, писани в Божието Слово, които касаят и са много тясно свързани с културите на онова време. Доколко си позволявате да се съобразявате с тях и доколко прогресирате в това направление? Това е труден въпрос. Знам. Много хубав въпрос, но труден въпрос. Разбира се, ако някой смята, че неговата църква или неговата деноминация е изцяло независима от съответното развитие на дадена общност, на даден етнос или на дадена култура, той човек просто не си е изучил добре историята. Разбира се, че е оказвало влияние как църквата се развива според контекста, в който се развива. То дори и тук в България, която като цяло можем да проследим добре историята й, наблега върху определени богословски доктрини преди комунистическия период е бил един. По време на комунизма имаше един много силен наблег върху ескатологията, върху това, че идването на Христос е много близо, поради начина, че хората асоциираха някои от белезите за второто идване на Христос с премежите, през които са минавали. Веднага след промените църквата разви изключително силно чувство към социалните нужди на страната, работейки с сираци, с хора с затруднено финансово положение, с социално слаби. В днешно време реакцията, разбира се, спрямо пандемията е много ясно изразена относно битката с този страх, който в момента се внедрява едва ли не в сърцата на хората. Тоест, не можем да кажем, че църквата е останала незасегната от това, което става около нея. Но някои основни принципи ще останат непроменими. Дори казвам, ще останат. Не само се останат, но ще останат непроменими. И това е, че основният принцип за ръководене на църковните общества, за личната вяра на човек си остава основана изцяло върху Божието Слово. Спасението е единствено и само чрез вяра. По благодат. Църковното управление е базирано на общото водителство на Святия Дух. Не е иерархическо. И обществото има право да издигне своите водачи, водено от Святия Дух. Не би го нарекал демократично, защото не е демократично. То е теократично по един демократично изразен начин. Освен това, Съюза на евангелските баптистски църкви е една организация съставена от равноправни църкви, с равноправни пастири, с равноправни членове. Нашето виждане върху словото за свещенството на всеки един вярващ е много ясно изразено. Интересно е да кажа, че баптистската деноминация е една от малкото, които няма стриктно канонизирано символ верою. Някой документ, в който ако някоя църква иска да се присъедини, ние им го даваме, те го четат, съгласяват се или не, подписват го и влизат. При нас има свобода на тълкуване, но има основни принципи, които никога няма да се променят. Последно изречение. Да. Вярваме, че Бог е призовал църквата да бъде инструмент във всяко време. Във време на гонение, във време на пандемия, във време на мир, във време на... Понякога времената на мир и на видим външен наглъждив просперитет са по-трудни за Евангелието, отколкото моментите на гонение. Ние знаеме това. Но основното нещо, което всяка една от църквите се надяваме да помни, да знае и да повтаря, е, че всеки един от нас е призован да бъде мисионер. Не е нужно да бъдат пратени мисионери, въпреки че имаме и такива в дадена страна, нито пък ние конкретно да бъдем изпратени някъде. И тази мисъл не е моя. Тя е на един от големите баптистски водачи в миналото, който е казал точно това. Неговото име е Онкен. Той е бил центъра на една мисионерска дейност, която обхванала дунавските градове в продължение на години. С неговото видение е започнало разпространението на Божието Слово след печатането на Цареградската Библия. Той е казал, всеки баптист е призован да бъде мисионер. И това много ясно ми се струва, че трябва да бъде приложено към всеки искрено вярващ в Христос човек. Ние сме призовани на тая земя да бъдем мисионери, да бъдем всъщност евангелизатори. Това не сме ли, нищо друго не сме. Аз винаги съм бил воден заедно с цялото си семейство от великото поръчение, да, което Господ Исус Христос остави като един завет, като едно завещание на онези, които го изпращаха. Той преминаваше в друго измерение. Да. И не мисля, че той би оставил маловажни неща в една такава раздяла. Да. За мен винаги водещото нещо, водещото звено в моята вяра, не говоря в моето разбиране и знание за Бога, говоря за моята активна вяра, която изпълва със смисъл живота ми и ми дава кауза, за която да се боря, е било това.
Да. Матея 28 глава и 28 и 29 стих. Идете по целия свят и научете всичките народи и кръщавайте ги. И не само заради това, че той го е казал, но там има една гаранция, която каза: и ето, аз ще бъда с вас при всичките дни до свършека на века. Тоест, ако ние сме в това велико поръчение, той ни дава гаранцията, че ще бъде с нас. Защото много хора идват и казват: добре, къде е Бог тук в тази ситуация? Къде е Бог? Нали вярвам? Нали кой е на църква? Нали еди какво си прави? Да, обаче има една гаранция, която 100% ще бъде осъществена в живота ти, ако влезеш в това, за което ти току-що говори. Това, което евангелските баптистски църкви са взели като банър, като знаме. Точно така. Нали? И така, всъщност, като слушах всичко това, не мога да направя разлика от другите евангелски църкви. Да. Говоря ти в своята ядка, в своята основа. Така е, коренът ни всъщност. Така че евангелска баптистска църква, освен че имала сблъсък с кръщенията на времето, ви се явявате хора, които пък давате друг пример. Давате примера за това как трябва да се изучава Божието Слово. Как трябва да се разбира, да се мисли, да се ръководи човек от Божието Слово. В това мисля, че всеки трябва да взема пример от вас. Поставяме много силен наблег върху изучаването на Божието Слово от всеки един вярващ. Не само от проповедниците. Вярваме истините писани вътре. Понякога хората ни сравняват, може би, често с евангелските 50-ни църкви, поставяйки в нашето разбиране неща, които не са там. Ние не само вярваме в личността и делото на Святия Дух, разбира се, че приемаме неговите дарби и начина, по който той благославя заслужение до ден днешен. Но наблега ни не е ексклюзивно върху това. Опитваме да задържим този здравословен баланс в пълното учение на Божието Слово, за да може човешкият фактор да бъде сведен наистина до минимум. Бог да може да работи. Да няма изпъкване. Не мислиш ли, че много хора влагат и очакват много емоция от вярата си? Да. Което искам да успокоя уважаемите зрители, че това, че не чувстваш голямо вълнение в определен момент, не означава, че Бог те обича по-малко. Че Бог е спрял да ти обръща внимание. Какво мислиш? Защото емоцията и усещането не винаги съвпадат с коловозите на вярата. Абсолютно. Ако ние се водим по емоциите си, емоциите са променливи. Те се определят от съответното състояние психологическо, духовно и физическо на дадената личност. Понякога болки и заболявания могат да предизвикат емоции в едната или другата посока. Понякога хора, които на пръв поглед изглеждат изключително твърди и вътрешно са много емоционални. Емоцията не може да бъде водеща. Но от друга страна, емоцията не трябва да бъде пренебрегвана, защото ние сме създадени като чувствени същества. Тя е следствие. Тя следва това, което вътрешно се извършва в сърцето на човек. Затова, връщайки се към основната дума, с която е описана тази деноминация, за разлика от другите, думата баптистка, когато ние подготвяме хората за кръщение, когато те дойдат и изповядат вяра в Христос, ние се опитваме да им обясним, че тайнството на кръщението е нещо, което е следствие на тайната на промяната. Хайде сега, като си председател на баптистските църкви в България, разкрий с няколко штриха същността на водното кръщение. Няма по-подходящ човек, скоро време не е идвал тук, който да ми каже, не на мен, а на тези, които ни гледат, защо трябва да се кръщават и какво става по време на това кръщение? С удоволствие. Кръщението е един от символите, един от знаците, видимите знаци, които Исус Христос остава за своите последователи. Разбира се, за всички богословия е ясно, че Исус не измисля кръщението. Той поставя основния му смисъл за християните и всъщност фокусира това, което е ставало и преди него. Ако до този момент той е било символ на покаяние, на очистване, на измиване заради водата, Исус поставя ясна символика в него във връзка с новораждането. Тая дума също може би има нужда от обяснение за някой от
от вашите зрители. Но за да не се разводняваме, самото кръщение би могло лесно да бъде обяснено, ако човек погледне какво се случва по време на кръщение. Първо, там има вода. За какво се използва водата тогава, когато човек се потопи в нея? Тя е символ на очистване, тя е символ на измиване. Ние се къпем, защото е здравословно, защото е хигиенично, защото искаме да продължим живота си по най-добрия възможен начин. А когато човек се потопи в водата в момента на кръщението, той символично казва: Христос ме е очистил. Вижте го визуално. Това е нещо, което е станало в мене. Другото нещо, което се случва в кръщението, е ние специално баптистите и много от евангелските църкви кръщават чрез пълно потапяне. Защо го правим? Защото кръщението от една страна е символ на очистване, който ни говори за нещо, което вече се е случило в живота на човека и той го засвидетелствува пред другите. То е видимо нещо, кръщението не се прави в банята, не се прави на скрито, защото то не е тайнство, което ще ти донесе някакъв вид спасение, нито ще ти принесе благодат. Ти ако не си получил благодат до този момент, то е безмислено за тебе. То е наистина едно измиване на тяло, едно къпане. Човека, който е преживял това очистване, Христос му е простил грехове. Той се е молил с молитва на покаяние. Приел Христос за Спасител и има увереност, че греховете му са очистени. Той застава пред другите и вместо само да им каже: аз съм повярвал, той го показва чрез това кръщение. Има обаче и друг елемент. Потапянето под водата говори за нещо друго. То не говори само за очистване, то говори за гроб. Затова и в нашите църкви на много места се строят баптистериумите на нивото на подиума и дори по-низко, символизирайки гроба, защото в него базирам мислите си на думите на Павел в посланието до римляните. Кръщението е един символ, едно препреживяване на нашата смърт в Христос. Христос умря за нас на кръста. Погребане на стария човек. Умря на кръста, за да може стария човек да бъде умъртвен. Но и също имаме изваждане от водата. След ние не държим хората там вече, ние ги държим за една секунда, колкото да бъдат потопени, символизирайки смъртта им към стария човек, към греха. Но в същото време с излизането им, символизирайки новия живот и възкресението. Така че както сме погребани с Христос, пише Павел, така да бъдем и са възкресени с Него. Всичко това, още два елемента, ако мога да кажа, се прави пред свидетели. Кръщението е вид безмълвно свидетелство пред онези свидетели на него, което казва: аз съм един от християните с всичките последствия от тази идентичност. Аз съм очистен от Христос, затова вижте какво става. Влизам във вода за очистване. Аз съм умрял с Христос. Аз ще бъда възкресен с него. Възкресен съм, за да живея по различен начин. В нашата традиция, момента на кръщението и момента, в който този човек казва: аз ще бъда част от вас. Част от местната църква. С отговорностите да се моля за вас. И ако вие търпите болки, аз ще бъда заедно с вас в тия болки. Ако вие преживявате благословение, аз съм част от тия благословения. Ще жертвам от средствата си, от силите си, от всичко, което Бог ми е дал, за да може това местно общество да расте, да свидетелствува, да се руи. Тоест, то е и момента, в който хора, образно казано, биват присъединявани към местното общество. Това са най-малко три картини. Но то, като казах тайнство, то не е нещо, което човек не разбира. Не е нещо, което му се случва и ето, абракадабра, той човек от тук натам става различен. Ако ти не си преживял обръщане преди кръщението, кръщението няма да те промени. То е просто една манифестация на това, което вече е станало вътре. Точно в тебе. Много въпроси имам, но един въпрос, който е много актуален днес. Доколко християните трябва да се страхуват от пандемията? Много-много не говорим по тези въпроси, но често пъти аз съм атакуван по телефона от вярващи, които казват, че ние, християните, не бива да се страхуваме от пандемията. Ако ти се страхуваш, значи имаш малка вяра и прочее, и прочее. Какво трябва да бъде отношението на хората към COVID-19 през твоята перспектива? Да. Ами, цитирайки Библията, нека почнем от там. На нас ни е даден дух не на страх. Това са много ясни думи, а дух, който е силен, който на себе владение, на упование на Бога. Тоест, Святия Дух не е дух на страх. Каквото и да си кажем за пандемията, думата страх трябва да бъде обяснена. Притеснение за здравето всеки от нас изпитва.
Има, разбира се, много малка част от вярващите, които казват, човек не трябва да ходи на доктор изобщо и така нататък. Повечето от нас не сме така. Защото в крайна сметка нашето тяло е храм на Святия Дух и то ни е дадено, за да се грижим за него. Бог определя колко е живота му, то е временно. Това знаем, то е смъртно. Да се грижиш за тялото си не означава да изпитваш страх. Това са две различни неща. Хората ги смесват. Сега, говорейки за пандемията, не искам да говоря за спекулациите, които се виждат и в националните медии и така нататък. Да. Достатъчно изтъркана е тази тема. Според мен ние трябва да бъдем мъдри. Първо, това не е първата пандемия в историята на човечеството. Човек трябва малко да си отвори очите, да попрочете и да види. Няма и да е последната най-вероятно, освен ако Исус не дойде много скоро. Теориите дали е изкуствено причинена или естествено дошла са абсолютно безмислени от гледна точка на това как да се справим с нея. Те може да дадат някакво обяснение за някакво. Говорим за фактологията. Ние като фактите, християни, да. Според мене трябва да носим отговорност. Тогава, когато от нас се изискват определени мерки, които трябва да бъдат взети, смятам, че християните като хора, които са все пак съвестни граждани и милеят не само за духовното състояние на другите, но и за здравословното, би трябвало да сме от тези, които изпълняват тези мерки, най-малкото да кажа. Относно страха наистина. Страха може да бъде нещо сковаващо. Както вече казах, според мен вярващите хора не би трябвало да изпитват страх за живота си, който да ги сковава. Трябва да изпитваме респект към подобни болести, така както изпитваме респект към светофара, който когато свети червено, аз не пресичам. Не защото вярата ми е слаба, а защото такива са правилата. Защото пресичайки, това може да коства живота ми, но мен не ме е страх за живота ми, а спазвам неща, които са правилни и морални към всички останали мои събратия и съграждани. Лошото обаче е, че голяма част от вярващите хора се подадоха на една от тези две крайности. Едната беше страх наистина за живота. И много интересно каза една поетеса всъщност преди време по национална телевизия. Някои от нас, българите, като че ли за първи път в живота си, осъзнахме, че сме смъртни. Когато това се случи за средностатистическия номинално вярваш българин, то е отрезвяващо и е необходимо, защото има нужда човек да се замисли поне веднъж в живота си, че е временен и има нужда да се замисли какво ще стане след края на този живот. Когато обаче вярващите за първи път усещат, че са временни, тогава е лошо. Ние, пастирите, не сме си свършили добре работата явно. Така че, моя съвет е, нека да приемем хладнокръвно това, което се случва, да не допускаме страх в живота си, да се борим против страха. Страха не е добър съветник. Страха може да е началото на мъдростта, когато се отнася към Бога. Страх от Бога е единственият страх в Библията, който е препоръчен. Но и липсата на всякакъв страх от страна на вярващите. Липсата на всякакъв страх, според мен, е граничи с глупост. А пък от нас се очаква да не бъдем глупи, да бъдем мъдри. Да бъдем незлобливи, но да бъдем мъдри и да бъдем отговорни. Думата отговорност е много важна. Аз ще призная съвсем честно, получихме доста атаки като църква в София, когато само в рамките на две седмици след началото на извънредното положение, тогава, когато беше оповестено, ние се принудихме да преустановим присъствените си богослужения. За около два месеца ние нямахме присъствени богослужения. И аз като председател на Баптистския съюз много ясно писах до всички църкви, че избора за това е на отделната църква, на отделния пастир и на отделното ръководство и че никой няма право да съди другия за решението, което взимат. Малко хора знаеха, че два дни след първите два случая в Пирогов, ние имахме човек от църквата, който беше в медицинска академия, военно-медицинска академия с COVID. Човека не беше идвал на църква, от аерогарата го хванаха, преди да може да дойде на църква, но си дадох сметка колко близко е тази болест до нас и че моята отговорност като пастир е не само към моята вяра и нашата смелост и това, че Бог може да ни опази, но и към отговорност към онези, които са наистина застрашени от тази болест. Не смятам, че беше знак на слабост, че ние за 8 недели преустановихме присъствените си богослужения. Някой може така да го вижда, но за нас това беше решение, което ни се стори разумно. Сега, друг е въпросът, че Бог пък отвори изключително отворена врата чрез присъствието на църквата в социалните мрежи и в интернет пространството, да почукаме на вратите и в домовете активира на хора. Бог много. Да, за които не сме се сещали, че има такава възможност. Той всъщност затвори някои от църквите за определено време, но отвори домовете на тия хора.
за присъствието на църквата. Така че въпросът е много щекотлив и аз не искам да съдя никой. Който е взел една или друга страна. Важното е обаче хората да са се допитали до Бога, да са взели това решение с пост и молитва, и да са убедени, че той не допринася в това да насърчи някои, които уж не изпитват никакъв страх в едната крайност, нито пък да се подаде на страха в другата крайност. Мъдрия предвижва злото и е опазен, докато не мъдрия, меко казано, върви напред и страда. Това е Божие слово. Така. Леко парафразирано, разбира се. Но, уважаеми зрители, аз бих искал да ви напомня да бъдете внимателни и да гледате червения светофар. Дори не минавайте на жълто. Просто отнасяйте се към мерки, регулации мъдро и отговорно. Българите едва в последните години започнаха да се съобразяват с това, че са в Европейския съюз и трябва да бъдат по-дисциплинирани. Със сигурност ви препоръчвам да бъдете внимателни. И имаше три дита. Едното беше дисциплина, другото беше дезинфекция и другото беше дистанция. Точно така. И така, нека да си ги припомним, защото все още живеем в такава атмосфера и трябва да бъдем отговорни не само към себе си, и може да сме много смели, но и към тези, които са около нас, тези, с които работим, учим, общуваме, имаме контакт. Нека Бог да ви дава мъдрост. Не искам повече да занимаваме с тези неща, защото искам лично да ти попитам така в третата част от нашето предаване, да ти попитам ти как откри Бог, как повярва в Бог, как реши да му се отдадеш и по-късно да станеш и Божий служител? Аз съм един от онези хора, които по особен начин Бог е благословил в това да имат шанса да се родят в семейство на вярващи. Моят дядо е първия повярвал. Той е бил ятак, комунист по онова време, борил се за това, което е смятал справедлива кауза. Скоро обаче след онези промени, първите промени в неговия живот, той открива, че фактически това, за което се е борил, не е това, за което се е борил, от което са постигнали. Съответно застава по принципите си, искайки справедливост, за която се е борил, и бива затворен, преди още да е повярвал, от собственици събратя. По това време той е имал... Коя година е било това? Това е било 1949-1950 година, но не заради религиозни убеждения. Излизайки от две години затвор без съд и без присъда, те го пощадяват, че все пак е бил техен ятак, той открива, че земите му ще бъдат национализирани малко по-късно, къщата му бива отнета, награждава го с песен по радиото за това, че си дава църквата. Къщата тя е била в центъра на град Петрич, в момента пощата стои на неговото място. Но точно тогава през града минава един евангелизатор. Моята баба междувременно е започнала да ходи на църква, за което е яла порядъчен бой от мъжа си. Но тя не представя. Македонките могат да бъдат много упорити. Тя е от онзи край. И постепенно така се случва, че пък дядо ми леко умеква и този евангелизатор, проповедник, минава през града. Интересното е, че моя дядо и баба преживяват едно много драматично обращение. Той слуша проповедите на този човек, обаче вътре има една битка в сърцето му. И така се случва, че в средата на нощта те се събуждат и двамата. Такава е историята. Той казва, чух глас, като че ли идваш от Беласица. Петрич е в полите на Беласица. И гласа беше много силен. Човека, който е дошъл, чуйте го, защото той има какво да ви каже, носи ви истина. И това го обръща него, чувайки вече проповедите по-натам с други очи.
Бог довежда до покаяние в сърцето му. Взимат им земите, изселват ги, налага се да дойдат в София. Тук се присъединяват към, там се присъединяват София към Баптистката църква. Първоначално, почиствайки помещението, дядо ми се захваща с нова професия, става тенекиджия, строителен тенекиджия и така нататък. Но той първия повярва в, в нашето семейство. Един стълб на църквата в София, като дякон много дълги години. Той беше особен човек. Чувстваше призвание да благовества. Джобовете му бяха пълни с евангелчета, както казахме по това време. Аз си спомня евангелието от Йоана. Пълни му бяха джобовете. Арестуваха го почти непрекъснато. И да ви кажа от гледна точка на проповедник днес, не беше добър говорител. Но пък беше постоянен. Той говореше с 10, 20, 30 човека на ден и така в продължение на години страшно много хора Бог е довел до вярата чрез неговата упоритост, чрез неговото непрестанно говорене за, за Бога. Той е арестуван повече пъти, отколкото аз мога да си спомня. В нашата къща се помещаваха нелегално и библии, и книги, често пъти разпространявани в онези времена. Така че, когато аз израствах, имах възможност да чувам библейските истории. А когато се научих да чета, имах възможност да имам Библия, нещо рядко срещано. Аз съм на 51 години. По това време това беше забранена литература. Няма да забравя деня, в който разбиха входната врата, отведоха баща ми, разкъсаха пред очите ми моята Библия. Първата ми Библия, бил съм може би на 7 или 8 години. Баща ми се върна 2 дни по-късно и до края на живота си не говореше за срещата, която имал тогава. Това е моята основата фактически, която ме е запознала с Бог и християнството. Обаче, когато бях на 15 години, майка ми почина след дълго боледуване от рак. Тя беше само на 39 години, аз се помня повечето от съзнателния си живот болна на легло. С много силна вяра, идвали са да се молят за помазание, за изцеление от различни краища на България. Тя умря с силна вяра, че по някаква причина Бог ще си я прибере. Въпреки голямата и надежда да бъде изцелена. Нейната надежда обаче, в края на смъртта й, не беше и моя надежда. Аз изпитах, бил съм тогава на 16 години, много силен удар върху детската ми вяра до този момент. Баща ми го изживя тежко като загуба на съпругата си, разбира се, много се обичаха, бяха не само верни един на друг, работеха заедно, служиха заедно. Аз самия достигнах до много сериозна криза в живота си, когато трябваше да поставя вярата си на, буквално на кантар. Осъзнавайки, че в момент на изпитание тя не е достатъчно здрава, не е достатъчно силна. Тогава си спомням един период, в който дори престанах да ходя на църква, борейки се с въпроса защо Господи? Ако теб те има, защо майка ми умря? Защо в училище, като ходя, ми говорят той или оно и защо трябва непрекъснато да крия вярата ти? Дали пък те не са прави? Понякога здравословно човек да премине през такъв момент. Очевидно до този момент аз не бях предал изцяло живота си на Исус и тогава, като че ли за първи път осъзнах какво означава детската вяра, която понякога си мислим, че е силна, тя наистина е силна за определен период и момента, в който човек съзнателно приеме Христос. Това за мен стана на 10 януари, помня го като ден днешен, 1986 година. Спомням си, бях сам в нашия апартамент и просто имах едно много силно посещение от Божия дух, бих казал сега. Тогава не съм могъл да си го обясна. Коленичих и се молих с много странна молитва, може да ви се стори недуховна, но тя беше искрена. Господи, ако те има, ако съществуваш, то значи чуваш молитвата ми, дай ми вяра. Но не искам да чувам нищо, нито да виждам нещо, което да ме накара, говорихме за чувствата преди малко, да ме принуди да вярвам. Просто ти си Бог, ти можеш да ми дадеш вяра. Бог отговори на тая молитва. Детинска, казваме да не поставяш Бог на изпит, аз обаче не го поставих на изпит, аз просто изразих болката в сърцето си. Аз не можех да продължавам без тая сигурност. Бог отговори в рамките на половин час, просто вътрешно в сърцето ми работи, изпитах много силно съкрушение за грях в този момент. Всичко, което знаех за Библията, изведнъж изригна като един вулкан от истина. Бог като че ли ме сложи на едно място и ми каза, ти не можеш ли да разбереш колко пъти в живота ти аз съм бил до тебе. Това са моменти, в които наистина живота ти минава като на кинолента. Виждаш момент, който кола ще тяло те бъсне и като че ли невидима ръката е спряла. И така нататък. Това е малко по-дълга история, но половин час по-късно бях отново на колене с друга молитва. Господи, благодаря ти, че теб те има. И че Твоя Син Исус Христос, за който Библията ме е научила, е реален Господ. Моля те, прости ми.
моля те, приеми душата ми и ми дай спасение. И аз станах от тази молитва различен човек. И тази вяра не ме оставила до ден днешен. Нещо повече, осъзнавайки, поглеждайки назад, Бог ме е превел през много неща, които се засилили. Отговаряйки на втората част на въпроса, съвсем накратко, моята мечта от малък, аз съм така съм скроен, че техниката винаги ме е влечала, техническото ми мислене, чертането са неща, които са ме завели в строителния техникум. Мечтата ми беше да стана архитект. Края на строителния техникум обаче, така наречените препоръки, които ни даваха по това време, не знам, може би част от вашите зрители ще помнят това време, за да кандидатстваш за висше учебно заведение по комунистическо време, трябваше да ти дадат специална препоръка от по-нишето образование, в случая средното. И в моята препоръка в кавички пишеше вътре, аз разбрах по-късно, тъй като се опитах да кандидатствам и не ми разрешиха. Не ми приемаха дори документите, отваряйки тази препоръка. Досието, накрая, че... Да, той друго име тая, това писмо, но получаваше едно такова писмо. То е запечатано, затворено, нямаш право да го отваряш. Три такива писма получаваш, еднакво съдържание, имаш право на три места да кандидатстваш за висше образование. Аз опитах, разбира се, и аз в София, не ми приеха документите. Опитах още едно училище, където можех да взема да следвам архитектура и там не ги приеха. И третото писмо го отворих, виждайки, че няма да има шанс. Вътре пише така: отличен специалист. Би могъл да бъде много полезен за Народна република България като техник и строител. Обаче, и под обаче имаше половин страница описание колко опасен съм аз за бъдещето на всички останали. Имаше думи като фашист, тире евангелист, значи някакси фашисти и евангелисти ги свързаха тогава. И заключението, няма да го забравя, то стои това писмо още в архивите ми, да не бъде допускан да следва на територията на Народна република България. Помня, прочитайки това писмо, че преживях едно доста сериозно огорчение вътре. И си казах: Господи, никакъв шанс нямам тук за следване. И тогава направих нещо, което може да прозвучи глупаво, но с това огорчение, молитва на огорчение, търсейки едва ли не Бог да ме потуп по рамо, да каже: о, много те съжалявам. Да. Изказах и друга молитва: Господи, ако някога ми се раде възможност, аз ще уча богословие. Тогава нямаше богословски училища в България. Бях се срещнал с последния жив пастир с богословско образование, който почина буквално седмица по-късно. Пастир Иван Ангелов. Това е друга история, да ви кажа. Той какво ми каза тогава. Но връщайки се към основната история, каза: Господи, ако някога ми се даде възможност. Познайте какво? Комунизма колабира година по-късно и 2 години по-късно аз трябваше да изпълня това обещание. Заминахме за Англия, където завърших богословие в колежа на Чарлз Спърджън. След това магистърска степен по-натам и от 24 години фактически съм в служение в България, но преди това съм бил и младежки ръководител. Не го казвам с гордост, а го казвам, че Бог просто затвори една врата и отвори друга. За мен избора на призвание е бил и вътрешно убеждение, но в същото време и много ясно водителство от Бога. Архитекти, може би си казваш, той има много. Теб ти искам за друга страна. Така ми каза моя колега, когато трябваше да стана пастор. Аз също съм завършил строителни техникум, строителство, архитектура. По-късно специализирах за вътрешна архитектура. Но той ми каза така: беше изключително интелигентен инженер, чиято съпруга беше архитект и работихме заедно в едно учреждение, което частно, полудържавно. По това време нямаше частни ателиета. Той ми каза така: България има нужда от добри, интелигентни проектанти като теб, но хората имат нужда от утеха. Да. Отивай и ги утешавай. Това никога няма да го забравя. Той премина от този живот. Но, слушайки това, аз се развълнувах и, разбира се, шеговито ще кажа, че тези, които са завършили по това време строителство и архитектура, те са много подходящи за строители на Божието царство. И така, това фактите го говорят. Аз много благодаря за всичко, което сподели с нас в края на нашите мисли, защото и друг път го казвам, когато седнеш на това място, времето
си отива за известно време и влизаме в друго измерение. Тъй като говорим за вечни неща, влизаме там, където минутите летят много бързо. А сега, бих искал да се обърнеш към камерата срещу теб. И това хубаво свидетелство, което каза, да стъпиш върху него и направиш един призив към хората, които са развълнувани в своите сърца в този момент. И да ги поканиш да приемат Исус Христос със своя личен спасител и да се помолиш за тях. Аз не исках да те прекъсвам за втората част на служението, но сега ще го направим отново. Да имам призив за спасение, защото след всичко това, което чухме, не можем да останем безразлични. И ако има хора, които се колебаят и не знаят за какво става въпрос, сега може би са влезли в период на прозрение и ще бъде добре да направим това. С удоволствие. Да. Приятели, животът ни е кратък на тази земя. Различни сили го владеят. Различна мотивация понякога. Хората се опитват да внедрят в нас, която не винаги е наша мотивация. Разбира се, трябва да бъдем отговорни към бъдещото поколение, към децата си, към внуците си, да им оставим нещичко. Истината е, че всичко ще трябва да оставим тук. Единственото, с което ще си тръгнем от този живот, е душата ни. Може много да постигнем в този свят. Дори да изградат някъде паметници в наша чест. Единственото, с което ще си тръгнем от тази земя, е душата ни. Най-малкото е нелогично да прекараме целия си живот в мислене за земното и да не отделим поне мъничко мисъл, поне мъничко чувства за това, което ще се случи с душата ни. Защото тя е единственото безсмъртно нещо. Искам да ви помоля да прецените какво направи Бог за нас. Той до такава степен оцени душата ни като безценна, че даде собственото си дете. Позволи хората да се подиграват с Неговия Син Исус. Да не говорим самото въплъщение на Бог в ограничена човешка природа, в ограничено човешко същество. Истински Бог в истински човек. Позволи Той да бъде пороган на кръста. Да бъде разкъсан от тялото му. Хората да минават, да го гледат и в същото време да му се подиграват. Да се подиграват на Бог за това, че го допуска с това. Дори да го предизвикват. Ако си Божий син, направи това и това. И Бог с мълчание издържа цялото това тързание. Само и само да може аз и ти днес да имаме шанс да приемем Неговия син. Бог е по-умен от нас. Той знае ценността на този живот и какво може човек да постигне в света. Знае и стойността на душата ни. Приемете Исуса. Не преминавайте през този живот без Него. Дори човек да се притеснява, че живота му може да тръгне в друга посока, както моя тръгна от архитектурата и строителството в посока служител на Евангелието. Това е най-доброто нещо, което могло да ми се случи. Сега го виждам. Не се притеснявайте от това. Защото в моменти на пандемия, в моменти на страх, в моменти на края на живота ни, в моменти дори когато се молим за нашите деца и за нашите внуци, единственото, което има стойност, е нашето спасение, нашата душа. Днес е момент да приемеш Исус. Не знам кога гледаш това предаване. Дали си у дома си, или на работа, или някъде в колата, следвайки телефонно предаване, в смартфон. Моментът е сега. Може да спреш колата си, може да спреш да правиш това, което правиш. И да се помолиш заедно с мен. Би ли го направил? Господи Исусе, моля те, благослови всеки един от нас, който чувства нуждата от това, днес да поиска прошка от теб. Днес да каже, достатъчно е. Искам да живея по различен начин. Днес да каже, Исусе, прости ми греха. Господи, моля те, отговори на тези молитви, както си обещал да го направиш. Защото Исус е онзи, който наистина имаме нужда от Него в живота си. Който наистина проправя път. Който е антидота срещу страха в момент на напаст. Който е пътя, който трябва да следваме в момент на невидение на къде да приемем. И онзи, който обославя смисъла на живота ни. Моля те, Господи, в името на Исус. Амин. Благодаря за
това чудесно време и за това, че умееш да отваряш сърцето си. Хората, които ни наблюдават, оценят това като едно огромно предимство. Усещат, независимо от дълбочината на вярата си, кой доколко искрено споделя това, което е преживял и това, което знае, това, което вярва. Ние тук не работим по сценарии в това предаване. И затова хората много го обичат. Да. Аз искам да кажа на телевизионните зрители, в близко бъдеще очаквайте повече предавания от евангелските баптистски църкви с участието не само на пастор Тодоров, но и с участието на пастор Опренов и много други, които са около теб. Хора, които знаят как да споделят Божието Слово с вас. Бог да ви благослови. Очаквайте ни в следващото предаване с други интересни мъже на вяра, които ще ви укрепят със своето свидетелство. Бог да ви благослови и Бог да пази България.